Извикай приятелката ми. Извикай Виктория. Извикай Виктория! Извикай Виктория! Антитерористи нахлуха в Шуменския университет. Мъж с огнестрелно оръжие простреля охранител и студенти, докато търси невярната си приятелка. Въоръжен мъж нахлу по време на лекции в Шуменския университет. Произвежда серия от изстрели и се опитва да открие приятелката си. Как трябва да действаме и кои са най-важните неща, които трябва да знаем, когато въоръжен нападне сграда. Никой не е подготвен за такова събитие. Такива нападения и атаки се случват най-често без предупреждения. При подобна ситуация трябва да се намери разумния начин да защитим нашия и живота на хората около нас. Има сигнал за маскирано лице, облечено с тъмно яки и дънки. Влязло в сградата на корпус 3 и открило стрелба. Портиера е пострадал, не може да се каже какво му е състоянието. Намира се до входа портиера. Не се знае колко хора има в сградата. Въпреки че не може да се предвиди такова събитие, е добре да сме подготвени доколкото е възможно. Решаващо значение за развитието и изхода от кризата винаги има поведението на служебно отговорните лица на едно местопроизшествие. Първоначалната реакция на преподавателите в учебните заведения, охранители и персонала при нападение от въоръжен е важна, тъй като ще даде отражение върху поведението на намиращите се в сградата ученици или студенти. Важно е присъстващите да са спокойни, ръководителите да им обяснят, че независимо от ситуацията, помощ ще пристигне съвсем скоро и всичко ще завърши добре. До идване на полицейските служители минава известно време, в което указания за действията на присъстващите трябва да получат от самите тях. Стрелецът е на третия етаж, в долното на коридора, взела няколко човека заложници, не знаем точно колко. Запазете самообладание и не изпадайте в паника. При възможност открийте скришно място. Ако няма такава възможност, намерете стая, в която да се барикадирате. Съберете се колкото може повече хора на едно място. При възможност я заключете. Всичко, което ви е под ръка, го поставете пред вратата, така, че да я барикадирате. При първа възможност, когато се укриете, се обадете на телефон 112. Дайте цялата информация, с която разполагате. Съобщете откъде се обаждате. Ако сте видели нападателя, опишете с какво е облечен, какво оръжие носи, къде сте го забелязали за последно, има ли ранени и къде се намират. Не предприемайте самостоятелни действия. Ако видите, че сред вас има такива, които изпадат в паника, направете опит да ги успокоите, като им обясните, че полицията е информирана за ситуацията и са предприети мерки за оказване на помощ. Ако съученикът ви е изплашен, хванете го за ръка. Дишайте дълбоко и му предложете да диша с вашия ритъм. Добре е да се изключат всички уреди, които биха могли да издадат вашето присъствие в помещението. Ако има работещ телевизор, радио, мултимедийна дъска, изключете ги. Изключете звука на мобилните си телефони. При възможност залепете лист на прозореца на помещението, в което се намирате, или поставете дреха или предмет, който да заостри вниманието на пристигащите към мястото на инцидента полицейски, спасителни и медицински екипи. По никакъв начин и повод не трябва да се излиза в коридора, както и да се правят опити да се осъществи контакт с нападателя и да бъде убеждаван да спре действията си. Това може да бъде фатално. Възможно е извършителят да направи опит да влезе в помещението, в което сте. Може да се служи с всякакви способи, освен с закани и заплахи. Не се подавайте на провокации, включително ако ви каже, че е пострадал. Искайки помощ от вас, неговата цел е да използва вашето състояние на притеснение и състрадание и да влезе при вас.
Не му се доверявайте. Важна е безопасността на всички, които са в стаята. Когато на място пристигнат полицейски екипи и започнат работа по установяване на стрелеца, е твърде вероятно да не се насочат веднага към вас. Помощ ще ви бъде оказана веднага, когато стрелецът бъде установен и обезопасен. С пристигането си служителите на реда поемат контрол върху ситуацията. Има ли ранени вътре? Как се реших да стрелям? Казах ви да се махате! Дигайте ръцете горе! Няма ранени! Тихо! Важно е през цялото време да запазите спокойствие. Не трябва да се допуска паника. Не действайте самонадеяно. Бъдете спокойни, че екипите, които са вече на място, незабавно ще се включат в решаването на кризата и ще се погрижат в оказването на първоначална помощ на пострадалите. Ще осигурят евакуацията, ще създадат условия за влизане в обекта на медицински екипи. Кризата се решава тогава, когато се минимализират възможностите на нападателя да рани или да погуби някой. Бавно! Напред! Главата надолу! До стената близо! Погледа надолу! Ръците надолу! Главата надолу! Нападателите имат ясна цел в такъв момент – да нараняват или да убиват, без да се интересуват от собствената си безопасност. Остави ръцете на земята, тики ръцете и сокола ти виждам! Да ти виждам ръцете първо! Пускай заложниците! Крачка вдясно! Застай на колене! Не мърдай! Това поставени белезници! Не стреляй! Обикновено тези инциденти възникват спонтанно и неочаквано за присъстващите на местопроизшествието. В подобни ситуации се задейства инстинктът за оцеляване. Най-важно е да запазите самообладание и бързо да премислите следващите си ходове. Въпреки че е много малко вероятно, е възможно да попаднете в ситуация като тази. Пазете се! Не се излагайте на риск и спасете вашия и живота на хората около вас.